Аз тук намерих някаква стаичка. При мен да изследваме външна стаичка и да видим какво... Какво ще намерим там? Здравейте хора, аз съм върху лак 9, долна черта 19, като мен е Ванко. Аз съм Бегия Мастера 15. Добре, сега ще влезем в една от най-изоставените къщи в град Тервел, от няколко седмица е изоставена. Трахне, вземи ми колело, че да не го откраднат хлапет. Така, ще влезем в къщи. Приятели, къщата, която разследваме от няколко месеца, май духът там не ни харесва. И откъде си сигурен? Защото, съедейки по записа, който оставихме миналата вечер, не изглежда много доволен. Идиот, мръсен! Къщата не е изоставена! Спри да влизаш и излизаш и да оставяш тъпите си играчки! Повтарям! Къщата не е изоставена! Явно си имаме призрак от 12-та степен. Не знам, чули. Ситуацията е много сериозна. Мисля, че пак трябва да отидем там. Айде. Ето сега ще установим как влизаме. Явно ще прескочим на градата. Върклак страхме! Помощ! Искате да имате добра форма за лятото и да се побирате във баските? Взаимоотношенията с мъжа ви не са добре. Често отива при съседката по необясними причини. И правите секс по-рядко. А пък хората ви се пресмиват, когато отидете на море. Ето го моя съвет. Отслабни. Беге, мастер. О, да. Да, и ти ми липсваш. Да. Изчакай, че трябва да отида до кухнята. Да, тук съм. Какво? О, да, и аз те обичам. В момента продължаваме разследването. Видяхме този извор на младостта. Я съм тук! Извор на младостта и аз както съм стар. Време да съм подумален. Ама не тя е вече от 30 години, трябва да изчакаш малко да се потече. Изглеждам ли млад?